Добър ден! Намираме се в Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров в град Варна по повод изпълнението на проекти WinBlue и SheForSea, проекти свързани с упълномощаване и овластяване на жените в сектори свързани с морето и синята икономика. Тук при мен е една дама, която ще помоля сега да се представи. Бихте ли казали каква е позицията ви, вашето име, вашите отговорности във Висшето военноморско училище? Здравейте на всички! Казвам се Камелия Нарлева и имам честта и удоволствието да бъда доцент в морско училище от 2011 година. Вече повече от 13 години изпълнявам с огромно така удоволствие тази своя академична длъжност. Имам възможност да работя с много млади хора, бъдещи професионалисти в морската индустрия. Но бих искала на първо място да разкажа малко за себе си. Моят професионален път в сферата на образованието и науката стартира преди повече от 20 години с огромното ми желание да започна докторантура в сферата на социалната дейност. Тогава това беше една изключително иновативна сфера, наречена предприемаческа култура, защото за предприемаческа култура дори и днес понякога е трудно да се говори в българската социална и бизнес действителност. След успешното ми завършване предприех и първите си стъпки в своята преподавателска кариера, първоначално в висшето училище, което се занимава с туризъм, в Добрич, по-късно във Варна, и от 2009 година в рамките на Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. От тогава до днес продължих своята научна работа и концентрирам вниманието си върху следващата ми социална тема и предизвикателство, а тя беше свързана отново с един социален, напълно социален проект, който се нарича социално предприемачество. През 2009 година, когато започна този научен проект, един контент анализ в интернет показваше, че материалите по темата са изключително малко. Например, само двама или трима български автори бяха споменавали името социално предприемачество. Моята голяма цел беше да направя книга в научна област, първата в България по тази тема. С подкрепата, огромната подкрепа на мои колеги, преподаватели в лицето на професор Димитър Канев и нашия многоуважаван началник, адмирал, професор Боян Миникаров. Те повярваха в мен и ми даваха старт да стартирам една толкова иновативна за българската социално-икономическа област тема. Днес, близо 10 години по-късно от началото на този проект, вече социалното предприемачество, мога да кажа, че е една доминираща тема в българската литература, посветена на предприемачеството, но тя е огромно предизвикателство за България и за съвременния свят, защото там, където социалното предприемачество се развива, държавите се развиват и просперират и благодарение на него, защото те се ангажират, тези държави, тези социални институции с проблеми, които държавата по един или друг начин е пренебрегнала. Може би един такъв социален проблем, който пренебрегва в голяма степен държавата, и проблема свързан с жените и тяхната професионална реализация. Днес съм много щастлива, че редица проекти в България, включително SheForSea и WinBlue, подкрепят идеята за насърчаване ролята на жените в морската индустрия. Социалното предприемачество прави точно това. То открива неразрешени социални проблеми в обществото или потулвани социални проблеми по една или друга причина, проектира ги в пространството и търси тяхното решение, само че по един изключително нов и иновативен път.
освен за ролята на жените, социалното предприемачество се ангажира и с някои много други наболели проблеми и социални теми, като например загубата на биологични видове, които изчезват в резултат на климатични проблеми. Това също е един огромен проблем, свързан с морските популации и, разбира се, водните басейни. От друга страна, замърсяването на тези водни басейни, равенството, разбира се, между половете. И тук е редно и мястото да спомена приноса на морско училище в тази посока, доколкото ние от години разработваме план, който дава право на жените да се реализират в морската професия, план, който защитава равенството, и от друга страна етична комисия, която се занимава с различните проблеми, например съпътстващи ролята на жените, но и други етични проблеми, които са свързани с дискриминацията като цяло, не само жените, но може би възрастта, религията и други аспекти на нашето личностно и професионално развитие. Благодаря ви много. Казахте, че имате 20 годишен опит, професионален опит в тази сфера. Бихте ли споделили дали в този, по вашия път в кариерата, вие сте срещнали някои трудности, някои бариери от гледна точка на това, че сте жена, при реализация на вашите цели? Аз не бих искала да крия, че проблеми съществуват. Проблеми винаги има във всяка работа. Понякога ти са свързани с междуличностни отношения, силна мотивация да направим нещо, може би желание да бъдем първи. Но ако възприемаме тези проблеми не като такива, а като шанс за самоусъвършенстване, ние ще постигнем повече. И в тази посока винаги съм смятала, че когато един човек има проблеми в своята професия, той трябва да си поставя дългосрочни цели. Тези дългосрочни цели и планове, които има, например, в професията и в бъдеще, замъгляват краткотрайните ежедневни проблеми и насочват нашето внимание, усилие и мотивация към истински важните неща. Това е много хубаво. Смятате ли, че такива проекти като Wimblu, като Шифоси могат да помогнат за решаване на някои от тези проблеми, с които вие сте се сблъскали, като междуличностни отношения, може би по-голяма публичност за... Разбира се, всички наши усилия, включително и в лицето на нашите колеги Ани Караденчева и всички останали, които се занимават с проекти, са насочени точно към това. Да направим средата, в която работим, но дори в която живееме, защото ние прекарваме огромна част от своето време на работа. Изследванията показват, че по-голяма част от времето си човек прекарва на работното място, и в този смисъл среда, в която живеем и работим, да бъде много по-привлекателно място. Между другото, това е и една от насока на съвременните изследвания в сферата на менеджмент и управлението на човешките ресурси. Как можем да направим средата по-добро място за нашето живеене? Като казвам по-доброто място, включвам физическите условия, междуличностните отношения, но и още нещо много важно, на което бъдещето, пред което е бъдещето, а именно как да имаме шанс да правим повече иновации и повече креативност в името на нашия просперитет. Благодаря ви много за това интервю. Беше много полезно. Благодаря ви.